Yes. Ето сега ще ви покажа как се скача ремаркет. And, нека видео. Първо правило. Ръчната спирачка на ремаркет, която на некои е тука. Ключът е тук. Ето сега. Червения бутон. Второ, разкачаме лафета. Така, виждате, ето тая връзка, която се дърпа задължително. Се дърпа лафета, се закача от дясната страна. Така. После сваляме лапите. Накъм кабината се свалят, назад се тигат. После дигаме. После дигаме влекача. От тук. Лапите трябва да са равна. Let's go! Пускаме до край лапите. Случая не е много добре. Така, след това разкачаме кабелите. Или на нормално положение, или надолу. Даваме го сам да си нормализира. И ето виждате, в момента в който не може би не може достатъчно. Даваме го надолу. Ето. Пускаме го още надолу. И в момента в който лафета отлепи борда,
сега го нормализирам. А, издал, така ли то. И готов. Thank you, I am Spasi Mir. Специално за Орлин. Кабината как се дига, некоя ме питаш. Случай се дига ето от тука. Е това нещо отива надесно и тук се една штанга. Не се вижда. Ето на това се клъчка с една штанга. И кабината се дига. Отиваме до магазина, затова разкачихме. Say hello! Hello! I'm done. Отиваме до магазина, затова разкачихме. После закачването е по същия начин. Пускаш в ето, влизаш под ремаркета. Ремаркето. Дигаш докато опре в борда. Ако има достатъчно разстояние, си го закачаш. После закачаш кабелите. Ако е много тесно, първо закачаш кабелите. После даваш назад, штраква лафета, дигаш го нагоре, за да ти е по-лесно с лапите. Прибираш лапите до край. Ето къде се разтовара, в тъпата Норвегия, виждате. Ето къде сме, на брега на морето. После дигат се лапите до край, нормализираш, закачаш кабелите. Ръчната спирачка на ремаркето и си готов. Като закачиш, абсолютно задължително е, препоръчително да си провериш дали е хубаво закачило. Като дадеш на първа или в случая на бавна, на автоматика, то се усеща. Като почне да не иска да върви напред, значи е закачено. Ако не е закачено, то ще откачиш тръгне. Това е. Дано да съм бил полезен. Special for my cousin. Go fucking done. Хайде, чао ви.